И молбата ми е още един път да се отложи поне с една седмица, за да може да решим този въпрос правилно. Нали сте наясно, че ако до тази една седмица нещата не се случат, ние ще пристъпим към тази публична продан. Аз ви предлагам това да бъде написано в протокол, да се отбележи датата, на която всъщност ние отново ще бъдем тук, и за тази седмица ще ви помоля да не си говорим чрез медиите, а да си говорим като съдебен изпълнител със страна по изпълнителното дело и да ме уведомявате за всяко едно действие и възможност, която вие разполагате през тази една седмица. Добре. Тъй като освен всичко останало, вие трябва да се подготвите през тази една седмица да свалите информацията, която е на фирма ГРАО. Да. Защото съдебният изпълнител тук не е за да направи публична вендета, а за да може да изпълни едно съдебно решение, да удовлетвори взискателя. И целта не е ние да притесниме гражданите, а да можем да стимулираме съответно длъжника да погаси вземането, което не е никак малко. Много по-големия проблем е това, че ако ние не сложиме точка в август месец и не се платят парите, и всички задължения, които има по тази обществена поръчка, по този договор, не се разплати общината с фирмата изпълнител, Европейския съюз може да ни наложи санкция, т.е. да наложи на общината санкция, на държавата, всичките тези 18 милиона да бъдат върнати. Така че пари във всички случаи трябва да се намерят.